Специално законодателство за отнемане на имущество, според мен различно агресивни, съществуват в различните държави. В България от 2005 година Закон за отнемане на имущество в полза на държавата, придобито от престъпна дейност, беше приет и съответно беше създадена комисията. Общия извод, който може да направим от доклада, е, че наистина това беше положителна стъпка, но си струва да се помисли за промяна. Сега, каква точно е промяната, може би наистина си струва да се дебатира. Аз, например, мисля, че си струва един по-агресивен закон. Но те или иначе преди влизане в сила на този закон, в България със сходна цел се прилагаше Закон за собствеността на гражданите, който в 2005 година доста хора смятаха, че ако бъде актуализиран, би могъл да бъде прилаган без да е необходимо да се приема специален закон за отнемане на имущество. С създаването на специалния закон бързо се увеличиха производствата за отнемане, показват данните, и само в първите 2 години от своята дейност комисията успя да внесе в съда почти 50% повече дела, отколкото за период от 8 години между 1997 и 2005 година прокуратурата на Република България. В този смисъл има положителен ефект от комисията, от закона. От гледна точка на окончателните резултати обаче нещата не изглеждат толкова обнадеждаващо. На фона на 523 наложени обезпечителни мерки на средна стойност около 1 милион и 300 хиляди лева всяка, уважените искове са едва 12 и то на средна стойност 680 хиляди лева в разглеждания период, като огромната част в периода от делата са неприключили. Това са около 88%. Според нас внимание заслужава и начина, по който се подбира и поднася информацията, която се включва в докладите на комисията, която тя ежегодно подготви и се отчита пред Народното събрание. Тъй като по подобие на филма Кит от близкото минало, като че ли всяко звено в комисията се опитва да хиперболизира резултатите от своята работа и те нарастват с всяко по-високо ниво, достигайки до самия връх на организацията. Като, например, в докладите се представя информация за обезпечено имущество, което звучи наистина внушително, но на практика се различава значително от реалната стойност на отнетото имущество, което се дължи и на липсата на единна методология за оценка на имуществото, или пък се представя информация само за спечелените от комисията дела, но не и за изгубените, и то само на инстанциите, в които балансът е в нейна полза. В този смисъл докладите повече скриват, отколкото показват. За да се избегне подобно легитимиране на изкуствено завишени числа, е необходимо да се въведе задължителен модел за докладването на количествени и качествени данни, които комисията следва без да ги тълкува или окрупнява, просто да ги представя. Като този модел ще позволи една по-адекватна оценка на работата на комисията. Колегата Стойчев специално ще се спре на контрола и възможностите за неговото подобряване. Когато говорим за един толкова важен орган, какъвто е Комисията за отнемане на имущество в полза на държавата, несъмнено трябва да обърнем изключително голямо внимание на контрола върху нейната дейност. Това е така, защото комисията на практика притежава потенциал да влиза в частното пространство и в известна степен да нарушава правата на гражданите. Същевременно нашето наблюдение за досегашната дейност на Комисията за отнемане на имущество в полза на държавата показва, че върху нея публичен контрол не се упражнява и дори липсва какъвто и да било контрол. Голяма част от този проблем се дължи на факта, че източника на мандата на комисията е някакси триглав. Комисията е съставена на квотен принцип, като нейният председател се излъчва т.е. се назначава пряко от министър-председателя на републиката, един от членовете се назначава от президента на Република България и 3 се избират от Народното събрание. Този
принцип на формиране на комисията предполага по същество липса на отговорност, защото председателя на практика се чувства отговорен единствено пред министър-председателя и тези взаимоотношения няма как да са публични и явни, доколкото остават извън полезрението на парламента като най-представителен и публичен орган в българската парламентарна демокрация. Ние предлагаме горещо да се промени принципа на сформиране на комисията и всички нейни членове да бъдат избирани от Народното събрание. По този начин комисията ще получи не само по-голяма представителност, но ще бъде и ясно пред кого тя отговаря. Така ще се избегне негативната практика до момента при очевидно сваляне на политическото доверие и на публичното доверие от комисията, каквото се случи през 2009 и 2011 година с неодобряването на докладите на комисията от страна на парламента, последвано от никакъв ефект. Реално този проблем ще бъде решен, ако комисията бъде избирана изцяло от Народното събрание. Самия източник на мандат не би решил проблема с контрола, ако той не бъде систематизиран и направен постоянен. Затова ние предлагаме дейността на комисията върху нейната дейност да бъде осъществяван постоянен текущ контрол от страна на специална подкомисия към Комисията по вътрешна сигурност и обществен ред, която да бъде изградена по модела на Комисията за контрол на ДАНС, тъй като този модел на паритетно съставяне на парламентарна комисия с ротационно представителство се доказа като работещ в 41-то Народно събрание. Освен това, ние силно препоръчваме комисията да получава от Народното събрание ясно разписана дългосрочна програма в своята дейност, защото за да може един контрол да бъде систематичен, той трябва да отговаря на някакви критерии за ефективност, за прозрачност и така нататък. Ако Народното събрание е в състояние да формулира приоритетите пред комисията, то би било много по-ефективно при осъществяването на контрола върху дейността и защото би могло да следи за спазването на ясни и точни критерии. Освен това, силно препоръчваме да се изготвя ежегоден независим одит на управлението на финансовите средства на комисията, за да се пресекат съмненията за злоупотреба с тях, за неправомерно раздаване високи възнаграждения на членовете и така насетне. Все пак комисията като един публичен орган, независимо че е част от системата за правоприлагане и за борба с организираната престъпност, е отговорна пред данъкоплатците, които я издържат, които са нейните истински работодатели. Затова ние държим на разширяването на публичния контрол върху дейността на Комисията за отнемане на имущество в полза на държавата. Благодаря. Като ръководител на работната група бих искала да спра вашето внимание върху проблемите, които бяха обсъдени в рамките на работната група. Проблеми на функционирането на Комисията за установяване на имущество, придобито от престъпна дейност, проблеми свързани с прилагането на закона от страна на комисията, а също и от страна на съда, който разглежда внесените от комисията граждански искове за отнемане на имуществото. Нашия отговор е, че няма несъвместимост между подобен процес, подобен орган и българската конституция, съответно европейските актове за човешки права. Българската конституция дава защита само на правомерно получената собственост. Основен принцип в правото, залегнал и в българската конституция, че никой не може да получава, не може да се обогатява от имущество, придобито от престъпление. Оттам нататък, мисля, че отпадат безпокойствата за това дали въобще тази тема да присъства, да е развита в българското законодателство. Същата тема присъства и в Европейската конвенция по правата на човека, където изрично е казано, че общественият интерес доминира над частния интерес и такава намеса, такава интервенция в имуществената сфера на лицата е допустимо, след като е налице важен обществен интерес.
Това е нашия отговор по въпросите дали въобще такъв закон има място в нормативната система, защото и такива въпроси се повдигнаха. За да бъде ефикасна борбата с престъпността, тя трябва да се осъществява на две писти. Едната е пистата на наказателното правосъдие, а другата е пистата на гражданското правосъдие, което се занимава с законния произход на натрупаното имущество. Както от наказателните дела, така и от журналистическите разследвания знаеме, че поръчковото убийство в България обикновено е някъде около 5-цифрена сума, и то в лева. Добре е също така да се отчете и мултиплициращият ефект през годините, поради това, че инвестициите, пак в кавички, в някои престъпления са бързо оборотни и високо доходни. За налагането на тези обезпечителни мерки инспекторите в комисията са се трудили дълго и напрегнато. И не е справедливо обществото да игнорира превентивния ефект на тази работа. Обсъждания подход не отчита и това, че първите искове за отнемане са заведени през 2006 година, а първите влезли в сила решения на съда са от 2009. Мисля, че това обосновава защо през 2005-2008 година няма нито един реално отнет лев, и това е факт. Но да се прави от него извода, че през тези 4 години комисията и нейните органи само са харчили бюджета си, без да работят, мисля, че е неправилно и повърхностно. Началният момент, от който започва да тече срокът за предявяване на искането по член 28 алинея 1 от закона, е влизане в сила на осъдителната присъда по наказателното производство. По отношение на производството по налагане на обезпечителни мерки са постановени редица определения, с които те са по реда в производството по член 288 от ГПК и с тях е уеднаквена практиката. Никакви затъвания в взаимни референции между членове и алинеи на различни закони. Основният избор на тази страна е какъв закон ще приеме в бъдеще, а тя трябва да приеме нов закон, трябва да радикализира стария, е точно по тази линия на причинна връзка и изобщо безвръзка. Изобщо безвръзка означава да се конституира една комисия, която ще прилича на Якобински трибунал. Връзка е горе-долу това, което вие казвате, и ако то наистина е изяснено чрез допълнителното изясняване на въпроса, що е то основателно предположение, там някъде е деликатната територия, която трябва тепърва да бъде разработвана. Това е, което аз разбирам от вашето изказване и което, така го казвам като гражданин, който се вълнува от съдбата на това законодателство в бъдеще. We're both there 50.